Разговаряме с Йордан Гаврилов, кандидат за кмет на град Етрополе от партия на Зелените. Добър ден, господин Гаврилов. Добър ден. Откъде тръгна идеята да се кандидатирате за кмет на Етрополе? От дълги години съм председател на една обществена организация Национално движение на българските граждани и като цяло се занимаваме с проблемите в България, не само на територията на Етрополе, но тъй като преди години се завърнах да живея отново в Етрополе, тъй като съм учил в София и видях какво се случва и не ми е приятно някакси да живея в такъв град. Нали, всичко, което около мен, като пътувам из страната, виждам градове, села, които се развиват, а тук някакси в Етрополе нещата изостанаха доста назад. Дори по-малки градове, съседния град Правец вече е доста пред нас. И като се задълбочих с това какъв ресурс разполага общината и какво се случва в нея, някакси нямаше как да съм безразличен с проблемите, тъй като пак, нали ви казвам, на всички съграждани в града, тук си живея, пътувам си, работя извън града, но не ми е комфортно да живея в този град. Какви са вашите предимства пред конкурентите? Сам казахте, че сте местен човек, познавате проблемите на града. Това, което като първо предимство е, не съм партийно обвързан. Използвам платформата на партия на Зелените, но не съм неин член. Никой от листата ми като общински съветници не е партийно обвързан. Изцяло са чисти, нови лица, с сърца, които милеят за града и не искат по този начин да се управлява, както вече години наред, града ни. Каква е оценката ви за изминалия период от 4 години на това ръководство с начало с господин? Ами то вече може да говорим даже за 8 години, тъй като на предходните избори нямаше друг опонент за кандидат, беше само той. Но в началото аз лично мога да кажа, нямам нищо против като човек, като личност. Общувал съм с него, но последните 4 години нещата някак си се промениха и се получи може би едно самозабравяне и то не толкова от него, колкото от обкръжението му и нещата тръгнаха доста назад. Някак си се стигна само до едно усвояване, едно прибиране на обществени средства, а всички в Етрополе виждаме, че нищо не се случва, нещата не се правят качествено, за много пари се правят и въпреки големия инвеститор, нали, дарител, който е в общината Елаците-Мед, града ни не се променя. Града си седи на едно место, буксува си, правят се някакви малки ремонтчета, дават се някакви смешни гаранционни срокове и вече даже последните улици, които са ремонтирани, всеки един от вас, жителите на Етрополе, може да се разходи и да види, че тротуарите са се надигнали с някакви гнойни пъпки от бурен. Това не е нормално. И за сумите, които се правят, не бива да продължава по този начин. Обществените поръчки, това е една от щекотливите теми, която интересува етрополци. Има ли нещо като фаворизирани фирми? Има ли такива, които са, така да се каже, обаче фирми, които печелят с предимство обществените поръчки? В началото на моята, нали, то не кампания, дори в началото не мислех да се занимавам да се кандидатирам като кмет на Етрополе. По-скоро продължавах, нали, като гражданин да се боря да отстоявам правата на всички жители на България в Народното събрание. Доста битки имаме спечелени по това отношение, но ми направи впечатление, че дори последните европейски средства, които влезнаха в общината, се усвоиха по един брутален начин, мога да го нареча. Буквално месеци след правенето на булеварда с европейските средства Александър Стамболийски, той почна да се разрушава. И за това сигнализирах на Европейската прокуратура още през 2022 година, даже 2021 краят сигнализирах, при което при предходните избори парламентарните, буквално един ден преди изборите дойдоха, взеха проби, нямам представа какво се случва, нали, с пробите, но всички минавам до този път, всички виждаме в какво състояние, което за мен не е нормално. Нали. Нека да работят, нека да се правят нещата, никой няма против това. Аз лично и моето обкръжение има против това, че нещата трябва да се правят качествено и съответно за нормални цени по нормален начин. След това се натъкнах, нали, на една дълбоко крита обществена тайна, и то не толкова крита,
просто видях, че някакси Общинския съвет е непосилен да се справи с разгара на усвояването на средства и някакси под строй гласуват едни суми, които не знаят какво седи за тях, защото при разговор с без значение от коя партия и с хора от едната партия и от другата не съм разговарял, някакси до тях не е стигала информация, а и те самите явно не са имали смелостта да си я поискат или да потърсят начин откъде могат да си я намерят, защото информацията за обществените поръчки над 50 000 лева е достъпна до всеки един гражданин и на Етрополе, и на България. Всеки може да влезе в електронния регистр за обществени поръчки, да провери. И там се натъкнах, вече видяхте статии, успях и по медиите, и по предавания изкарахме проблемите, включително с ремонта на сградата на общинската администрация, едни дъски, които станахме буквално в цяла България смешни, как за едни чамови дъски могат да се изразходват над 150 000 лева. Но реално, като се задълбочих в проучванията, се оказа, че освен тези суми за дъските, по-назаден период тази поръчка е печелена от друга фирма от София, която е с доста по-голям опит, нали? Но е била спечелена с още едни 90 000 по-евтина. И то 90 000, нали, по-евтина, но пак включва тези дъски, които вече после допълнително добавени. И ако се задълбочи само от тази поръчка, се стига до една колосална сума над 300 000 лева, които никой не знае как така е разрешено и никой не е обърнал, нали, внимание. Трябваше ние да се намесим от организацията, която съм представител, и да потърсим отговорност на хората. И още повече, като се задълбочихме навътре в материята, се оказа, че е изграден един обръч от фирми, които са близки до властта. Някои са на обратно, други на поставени лица и общо взето целият бюджет на общината по пътища неведомо и изчезва. Защото навсякъде е пълно с скандални поръчки за някакви огромни суми. Ако отиде всеки един гражданин да види какво е направено срещу тези суми, ще се хване за главата. Просто наистина станахме за срам. Нали, някой го възприемат като помия, че се изляло по медиите. Просто трябваше някой да поеме нещата и да покаже на обществото, че има будни граждани и че нещо може да се промени в този град. И затова апелирам и към всички, нали, граждани да бъдат по-будни, да не се страхуват. В тях е всичко. Нека дори на предстоящите избори да излезат, да гласуват и да си представят, че те са съдиите. Те определят кой ще продължи да определя тяхните средства. За миналата година бюджетът е 20 няколко милиона, за тази година е почти 30 милиона. Тези 30 милиона не им стигнаха и се наложи да изтеглят още едни 4 милиона. И някой гражданин, ако излезе и ми каже с 34 милиона, остават 2 месеца до края на годината. Тези 34 милиона какво е направено в общината? Всички живеем тук, всички виждаме, че всичко се руши. Нито осветление имаме, нито инфраструктура. Това, което се прави некачествено. И моето лично мнение на много хора в града, като разговарям с тях, е на всички им е ясно, че нещата изтичат по пътища неведоми към определени лица и един кръг от хора, които всички ги знаем кои са в града, но през годините се наложиха някакви такива методи от тяхна страна и към малките бизнеси, и към по-големите, на репресии, дори чувам за изнудване, за така наречената от мутренските времена такса спокойствие, което не е нормално според мен да се случва към днешна дата и въобще в нашата държава. Какво имате предвид, че са рекетирани един вид, за да се трайкат, да мълчат, за да продължат да си... Включително инвеститори, които са искали да правят предприятия на територията на Етрополе, им се поставят условия конкретна фирма да им построи предприятията, пък после едни въпроси, нали, какво ще има за нас. Дори момчето, което е спечелило въпросната поръчка, предишната за ремонта на общината, и там имал един разговор на 6 очи с кмета и лицето, което е управител на въпросната фирма, която направи поръчката. Нали, ама то ти не трябва да печелиш, няма да ти платим, ако не се откажеш. Той е пробвал да обжалва в съда, но нали, всички знаем каква ни е съдебната система и какво се случва с някой, като тръгне по нормален начин нещо да прави.
Споменахте преди малко, че фирма на брата на кмета на Етрополе, господин Димитър Димитров, е спечелила такава скандална поръчка по такъв начин. Може ли да назовете фирмата, името на фирмата? Да, значи по закона за достъп до обществена информация имахме няколко питания към Димитър Димитров. Едно от които е дали по ДОПК е превеждала общината на фирми, свързани с доближени лица, и лично кмета ни отговори, че на 2 фирми са превеждани пари от общината на Етрополски бук и на Инчип 97, които и към днешна дата, като влезнете в търговския регистър, се вижда, че те са собственост на Емил Димитров, който е брат на кмета. И отделно по разследвания журналистически и наши, и вече, нали, като ходих многократно на разпити при следствените органи, се установи, че и Маридел, другата фирма, която масово печели до сега обществените поръчки в Етрополе, през годините и към днешна дата собственичката на тази фирма Йоана Димитрова е обвързана с друга фирма Екологика Мекс и тя е управител на фирма, в която брата на кмета е един от съдружниците. И се получава една огромна обвързаност от лица. Ако заровим още по-надълбоко, се оказа при един от разпитите ми, самите разследващи органи са стигнали до бившия депутат Емил Димитров, така наречения ФАС. Имат ли основание колегите, които излязаха с заглавие, че Етрополе е първият частен град? Може ли така да говорим за... Ами аз вече като жител от години, нали, още в детството ми идвах при баба ми и дядо ми, Бог да ги прости. Тогава живота беше друг и с течение на времето, когато определени лица се докоснаха до властта, всички изпитахме, че града ни почва да се разрушава. Говориме, малките предприятия затвориха, дори някои от големите. Малките бизнеси не могат да издържат, защото всеки знае, че когато няма поток на хора, не може да правиш бизнес. И останаха едни определени лица, на които са, може би да го нареча, не може би, но те са над властта. За тях има определени закони и могат да си правят всичко. И другите лица, които сме останалата част от населението на града, които буквално мога да кажа, че да речем 10-15 човека са ни превърнали в тяхни слуги и си мислят, че с нещо повече от нас. И като знаеме назад във времето, ако върнем лентата, че тези хора не са с цветущо образование, нали, умствени възможности, не знам останалата част, нормалните хора, образованите, как сме допуснали това да се случва, защото и в предишни интервюта са ме питали, уж нали сме балканджи и от така мъжки момчета, защо го допуснахме това да се случи с нашия град, аз не мога да отговоря, мога да отговоря, че аз не го допуснах. И за това реших да се противопоставя. Цялата офанзива започнахме аз и Кирил Спасов, който е втори в листата. Години наред ние се бориме с неправдите, започнахме с екологичните проблеми и с замърсяванията на река Малък Искър. Там успяхме да постигнем невиждани успехи, тъй като и в момента реката е чиста. Има водорасли, има жаби, риби вътре. Постигнахме това, че след определени преговори започнаха да се дигат в най-голямото предприятие в Етрополе Лаците Мед заплатите. Всички работници знаят. Тръгнаха, нали, едни слухове от кмета Димитър Димитров да се носят, че били ме купили, опровъргах и това през годините. Нали, цялата помия, защото реално докъде се стигна накрая, всичко, което ние изкарахме, включително наши снимки от проверките съвместно с МОСВ и ОСВ, се използваха в Етрополски преглед за една бухалка срещу елаците. Нещата не се правят така. За да може една община да съществува по нормален начин и да работи, трябва да има връзка между общината да служи на хората и на предприятията и да им създава благоприятни условия за работа, а не инвеститорите да се гонят. Защото ако върнем назад преди 8 години, първите обещания на Димитър Димитров като кандидат за кмет са да се водят преговори с ЕПИК, с Грамер, нали, предприятия, които имат заводи в Ботевград. Нищо от това не се случи. Другите обещания, пречиствателна станция, и там нищо не се случи. Показахме кой е гласувал, по кое е предложението. Оказа се, че всички общински съветници са гласували да се прехвърли водата на Етрополе към София. И всички виждаме какво тече в чешмите ни, което пак не съм съгласен, защото обикновените хора трябва да спрат да мълчат. И пак повтарям, да излезнат да гласуват, защото това е единствения нормален начин
след като държавата се бави и не си върши другите нормални неща, защото при толкова сигнали, при толкова разследвания, моето лично мнение е, че дори този човек и неговото обкръжение не трябваше да се допуска до изборите. Казвате притеснителни неща, имам чувството, че се връщаме в мутренските години от 90-те години на миналия век. Имате ли такова чувство и вие? Чувството е напълно. Дори сега на влизане в града поставихме със съгласието на собственика на имота наш винил с реклама на партията, нали, с нашата листа, и на идване вече беше задраскан с сив шпрей, което не е нормално. Другото, което е, направих една среща в заведение в Етрополе, обявих го в социалните мрежи и веднага се получиха заплахи към собствениците на това заведение от тяхните, нали, хазайни, че трябва да не ме допускат. Нали, може би за тези лица, нека дори да съм да прокажа. На мен ми е ясно, че най-добрият вариант ще ме в този град да ме няма. Нито мене, нито колегите ми, но тук сме и каквото и да стане на изборите, ние ще продължиме битката. Защото ако по-надълбоко погледнем нещата назад във времето, ако ние не бяхме започнали да се разраваме в най-голямата тиня, нали, да не използвам други наименования, да си го кажем направо война, каквито са изсипани с тонове в града ни, може би сега пак щяхме да имаме един кандидат за кмет. Всичко щеше да си е по-старому. Ако това харесва, нали, на жителите на Етрополе, нека да си продължаваме така. Мен не ми е проблем да отида да живея в София и там има родителите ми жилище, там съм учил, но мене ми се живее тук. Града ми харесва, имаме уникална природа, имаме и уникални хора, просто им трябва малко кураж и да пречупат тази граница, защото 10-15, дори не знам дали са и толкова, да речем 8-9 човека, които са главатарите на тая група, не могат да смачкват 9000 човека. В този връзка сериозен проблем е и дървената мафия, с която държавата като че ли не може или не иска да се пребори. Ами, оказа се, покрай наводненията последните, по стечение на обстоятелствата, месеци преди това бях пуснал сигнал за предходни престъпления, нали, извършени, за които разследващите журналисти от Бирт и Бивола бяха изкарали документи, че на територията на Етрополе са отсечени над 13 000 кубика незаконно дървесина. Подадох сигнал в ГДБОП и какво се оказа там, получих отговор частично, нали, още се водят следствени действия, но не е така, както излезе на следващия ден, понеже по край на наводненията и по Нова телевизия, и по BTV дадоха репортаж, нали, с мене, даже ме заснеха как излизам от разпита в ГДБОП. Оказа, че не е така, както твърди Горски, че няма незаконна сеч, че всичко е наред. В документите от прокуратурата аз съм ги предоставил на личната ми страница във Фейсбук. Всички може да видим, че включително са хванати булдозери, че правят пътища, които ги няма никъде да фигурират. Хваната е на точно същите въпросни фирми, доближени до властта, и сечища, които са маркирани, но се оказва, че са маркирани само с печат на Горското, без да трябва да се изсичат. Хванати са забранени видове дървесина да се изсичат, бял бор, черен бор. Нещата не са никак розови и като говорим за незаконна сеч, даже преди няколко седмици с Кирчо се качихме нагоре при едното водохващане, което твърдяха, че работи. Нали? Даже имаме отговор на прокуратурата, че всичко е наред. И пречиствателната работи, и водохващанията са поддържани, но двамата с него видяхме трагична картина, която не знам колко средства общински и какво трябва да се направи, за да се възстанови, защото буквално над водохващането на няколко метра има изсечени дървета, а по закон не трябва въобще дори санитарна сеч да се извършва в територията на водохващанията. Малко по-нагоре, като се продължи по пътя, ясно се вижда горски път, по който е изнасена дървесината, оттам даже при образуваните коловози и дире от водата са слагани метровици. Гората нагоре е изсечена и това някакси не е нормално да се случва. Не? До кога ще го позволиме, всички ние си решаваме, защото и сега, когато ходим по селата на срещи с хората казват: Гаврилов, паднаха ни къщите от изсичането на гората. Защото тези камиони тежат по 30-40 тона, като са натоварени с дървесина.
Първо се разрушава инфраструктурата на населените места, след това наистина има къщи напукани, които са по-близост до пътя. Нещата са много зле и наистина се надявам и на адекватни мерки от държавата, защото аз и към днешна дата не съм спрял където видя за някакви престъпления да информирам държавата, но всички виждаме на високо ниво в държавата какво се случва. И тук мога да кажа, че този човек, който подкрепи Димитър Димитров в момента за изборите, Мая Манолова, лично и срещу нея съм водил война в Народното събрание, защото тя искаше да хвърли всички нас, гражданите на България, в ръцете на колекторските фирми. Може да извадите стенограма от сайта на Народното събрание, да видите реално същността на тази жена, защото тя е готова за една сума пари да продаде всичко. И колкото и мили думи да ви говорят по телевизията, по медиите, повярвайте ми, тя си показа лицето. И аз и колегите видяхме, що за жена е тя. Всички може да влезете, да проверите и в последния момент успяхме да накараме депутатите в Народното събрание да променят този закон и остана в нормалните части да имат само такива правомощия частните съдия-изпълнители, защото представете си тези структури за събиране на пари, ако ви бяха почнали и те са едни правомощия, които имат частните съдия-изпълнители. И някак си между годините и преди това, като омбудсманът, ако погледнем нейните искания, не знам колко са защитавали. Тя тогава беше омбудсман на Република България и просто през нея се опитваха да прокарат този спорен закон. И битки след битки успявали сме. Наистина апелирам и сега и колегите, които са от другите партии издигнати. Ние сме млади хора. Нека да се обединиме каквото и да се случва, да спреме този модел. Защото на местните избори трябва да се говори за личности, за хора, не толкова кой към коя партия е. Просто да успеем и да изкорениме този модел на управление, защото аз съм им го казал в очите, че имат грешки. И грешките са това, че допуснаха това да се случи, мълчаха си, кой от страх, кой може би от някакви други задкулисни неща, но това трябва да спре. И да позволиме на хората в този град да живеят нормално, да се отпуснат, града да почнат да влизат и други хора, защото си останахме един затворен град само с един път, другия по пътища неведомости, само се правят едни копки, за да се оправят периодично, уж ще го ремонтираме, но не се случва това нещо. Затова и като цяло в моята кампания не искам да говоря за асфалт и затова наслушали се хората за асфалт, за тротуари, това е нещо нормално. Хората искат да живеят нормално, да живеят спокойно, да имат един уют и дори да им се предлагат пари, нека да ги вземат, дори 400 лева, 500 да им дават, защото за такива суми се говори. Ако го разделите на 365, колкото са дните и още на 4, се получават 0,27 стотинки. Ако тези 27 стотинки ви оправят живота за 4 години, продължавайте в същия дух. Вътре в стаичката или пред машината никой няма да разбере кой за кого е гласувал. Нека този страх да падне и пак повтарям, бъдете вие съдиите. Ако няма достатъчно силна прокуратура и съдебна система в България, на 29-ти просто вие бъдете съдиите и покажете, че се противопоставяте на това управление. Да, само да припомня, че станахте свидетели на друга порочна практика от вашите конкуренти. Общинските служители са били едва ли не принуждавани, но намеквали им за кого да гласуват. Не само общинските служители, така подразбрах от мои близки, че включително се е стигнало до една агитация на деца. Смисъл до там агитация, дават се едни брошури, карат се децата да кажат на родителите си, че не трябва да присъстват на среща на определен кандидат за кмет, което не е нормално. Не може да използваме децата за това нещо и после децата да питат родителите си какво става. Защото все пак трябва да живеем в някаква правова държава. Всички се нагледахме на голяма помия по край изборите, оплюване на този, на онзи. Аз още години преди да започнат изборите, всичко, което съм казал, показал и съм го доказал с документи, с проверки и по нормалния начин. Оттам нататък, че на някой не му изнася
че му се намесваш в кацата, аз няма да го позволя каквото и да се случва. И последен въпрос, какво бихте направили от живота здраве, ако спечелите? Първото нещо, което бихте направил, ако спечелите изборите? Първото е да има една пълна прозрачност в общината. Кметът да се отчита ежеседмично за това какво се случва, да се изкарат някои неща, които до ден днешен не ни се дава информация. Говорим за гражданските договори, кой какво е взимал до сега. Просто да видят хората как си се сходват нещата. И като цяло трябва кмета да е на хората, да е сред хората, да работи за хората, а не да седи с определена групичка, сутрин да прави едно нещо, всички знаем дали шах играе или карти, след обед пак. Човека, който стане кмет, дали ще съм аз, дали ще някой от другите опоненти, трябва да бъде сред хората, да контролира какво се случва в тази община и да управлява за интересите на хората. За това, който одобрява моята политика, моите виждания, нека да ни подкрепи на 29-ти. Ние сме с номер 26. Нека да върнем общината на хората и тя да почне да работи за тях.